Човек, йо! Фреди! Show must go home. Дечка, дечка. Как е на вкус, добро ли? Ау! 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 Дачка, с езично, с езика. Аде, давай, давай. Ласничка! Давай премного. Само крайна. Много вкусно не е влезло. Не. Как да не се търговичи? Ето, финишере. Ще гори остата, сбира. Гаранция. Най-хубавото е, че няма вода. Тогава е на врата. Натъркай го, да. Това ще бъде качана в банда Кошармо. Как се зарибя? О, чакай. Той ще спи на вашите възглавни в тази вечер. Не, той ще спи навън. О, това е истината! Само нинджа може да убие нинджа. Не е хитовото! Направо е YouTube! Джазната Буда! То това е кошарския не са пресняни. Татуировка веднага. Ое! Ще направи татуировка. Веднага ще разнесем боите. Пикасо. Жигос! Ое! Не, като мичете, бам, не знаеш пресно. Чакай. Азан! Рамбо 4 вече. Рамбо 4, сам с М. Аз една музика. Кай ти тази отгоре? Дай малко прекапчета така. Аз съм черен, йо! Ще има ли Българ мангали? Нади при нашия успех от неговата порода. Дай малко по челото и тук по десницата. Седни тук за 2-3 макро снимки.